Здравейте, любители на мотоциклетния спорт и на моторните спортове. Тук днес няма да говорим за мотокрос и моторни спортове, а за карти. Това, което днес се вълнува цяла България. Първото състезание за 24 часа, едно денонощие, тези участници в напреварата ще прекарат на писта, разбира се, с смени и помощ в отборите. Но преди да започнем да коментираме това, което се е случило в последния час на писта, да дадем думата на Крум Дончев, един шампион, който може да каже каква е разлика да управляваш карт и каква е разлика да бъдеш шампион в автомобилния спорт. Здравейте, да, тук сме с 4-кратния шампион на България по рали Крум Дончев. Разликата между автомобила и карт? Разликата е много голяма. Много е голяма. Това са два коренно различни спорта. Като цяло, както всички знаем, хората го свързват предимно с картинга, с така старта на автомобилизма, още в младежките години на човека. Но това не е така. Той е съвсем различна дисциплина. Както всички виждате, самото шаси, самия баланс на картинга е много, много по-различен. Така че нямат много общо. Много от големите шампиони във Формула 1 и в рали шампионатите започват от картинга. Това ли е основата? Аз вярвам, че когато човек започне с картинг, това са първите стъпки на него, именно да се започне да се влюбва в моторните спортове. Да кажем, когато той помирише вече бензина. Картинга е нещо, което е прекрасно. Аз винаги съм му се възхищавал, но никога не съм имал възможността да го практикувам професионално. Това състезание с какво значение за България? Каква е неговата уникалност и с каква цел участващи? Ще започна първо с моята цел. Искам първо да благодаря на организаторите, тъй като те създадаха една кауза за едно детенце, което е болно и има нужда от операция. Това е малката Йоана, която е от Хасково. Това е основната ми цел, моя цел да бъда тук с този страхотен отбор и с този страхотен екип. Колкото до това какво дава едно такова международно състезание на спорта, то дава несъмнено много. И това е поредното доказателство, виждайки, че участват толкова много държави в тази напревара, е поредното доказателство за това, че спорта е наистина нещо, което обединява хората. Кога стартираш? В момента в нашия отбор участва нашия световен шампион по ендуро Теодор Кабакчиев. След него е Асен Блатечки, нашото острие в отбора. И аз съм след Асен. Успех ти желая. Благодарим. Това е за сега от Тупценко. Това е отбора на звездите. Сега се давам думата и на Йордан Върбицелиев, който да каже какво се случва всъщност на писта в този момент. Водачи на в класирането и въобще това, което става на полигона. В момента камерата следи точно водача в класирането. Това е трикратният световен шампион. Не само ендюранс, но индивидуално един от най-бързите пилоти в света, Кевин Капрац. Той участва и с формули, с спортни автомобили. Виждате с какво спокойствие може да се обърне със скорост над 120 км. Но той по този начин проследява противниците, които са отпред и отзад. И да кажем, на първа позиция номер 13 отбор и картинга, който следим. В него участват Фабио Паулевски, Грегори Морин, Кевин Капрас и Белджамин Кевис. Това са 4 пилоти от наистина световно ниво. На втора позиция в момента е чешкият отбор на Kart Planet RT. Те са не много познати у нас, но пак много-много бързи пилоти. И на трета позиция, за щастие, е наш отбор. Това е Пловдив Рейсинг. Той е изграден от много популярни личности в картинг спорта. Бързи пилоти, настоящи, бивши пилоти. Това е номер 28, който трябва да следите. На четвърта позиция е номер 31, украинци, South Art Racing 2. На пета позиция South Art Racing 1.
И на шеста позиция с номер 22 е RGS. Това е смесения български отбор, в който има италианци, швейцарец и българи. Добре, Додо, сега да спрем да четем класирането, то е временно. Има много време още за промяна на тези позиции на пилотите и на отборите. Кажи ми сега за стратегията, която ако сега оставаш, както приема нашия отбор с номер 5 и KAB Racing, Cap Racing, бяха най-бързи в квалификацията, сега вече отидаха назад в класирането. Може ли да оправдаваме временното класиране в отделни часове от тези 24 като стратегия? Разбира се, тук не е само бързината на пилотите, и стратегията е изключително важна. Има отбори, специално от българските, които са дошли да се наслаждават на преварата само, да не гонат позиция или да търсят призови места. Но има и професионални отбори, повечето отбори, които са от чуждите, както ги нарекохме по-рано. Те имат специален човек, който се занимава с стратегията на отбора. Той следи с кого точно трябва да се състезава самия отбор, с кой друг отбор. Ако има отбор, който примерно е на трета или четвърта позиция, първият отбор, ако е по-бавен, той може да се закачи, както се казва за него, по същия начин, както в колезденето, и да използва неговата скорост, по този начин да може да върви напред. Може ли в отделна смяна преценката на стратегията да е така, че да забавиш този, който е главният конкурент? Естествено, в крайна сметка целта, както се казва, оправдават средствата. В момента наблюдавате как става смяната, след това ще се върнем на трасето. Пилотът от отбора, който спира да кара... Хасково картинг е с номер 20. Спира за смяната, взима своите килограми, минава през кантара, след това следващия пилот се качва, както видяхте, той подаде ръкавицата или по-точно ръката си. Там е четеца, който отчита времето на пилота, който се е качил, и в момента седат и двата картинга, за да чакат времето на монитор, в който се вижда колко време им остава, за да излезнат на пистата, без да направят така наречения по-къс старт. Защото ако направят по-малък престой, това значи, че трябва да получат наказание. Престоя в бокса по регламент е 105 секунди. При тези 105 секунди, ако има нарушение и се излезе преди тях, отбора получава наказателни секунди, с които се свлича надолу в класирането. Виждате колко по-бърз е Кевин Кафраз, но зад него се опитват да се закачат отбора, който е на най-призова позиция при нас. Цяла глутница има зад него. Да прехванат неговото темпо, за да могат да ги изтегне напред. Естествено, да, това е част от стратегията. И тук вече менажера, те имат постоянна връзка, пилотите с менажерите, които са двама. Единият от менажерите следи смените, другия следи самото състезание. И по радиовръзката те му казват по какъв начин се движи за него състезанието и с кого, от кого трябва да се откъсне. Както виждате, той за 3 или 4 обиковки успя да се откъсне от Пловдив Рейсинг, които бяха точно зад него. Това е част от самата стратегия. Другата част от стратегията, тъй като всички пилоти не са с равни възможности, а и всички картове все пак не са с равни възможности, независимо, че те ги сменят. Да, и ги сменяват. Тук е другата част от стратегията, да се прецени кога да се спре и кой пилот да е следващия. Кой да е следващия, кой да кара през нощта, в времето, в което умората наделява. Тъй като, както говорим няколко пъти, това е 24 часа състезание. Но виждате Кафраз с каква лекота кара, но все пак ще повторя. Трикратен световен, в ендюранс и двукратен индивидуален. Това е име огромно в картинга. Сега един въпрос. Асен Блатечки го видях току-що мина по къс ръка с фланелка. Това не е ли забранено от правилника? Ами принципно има този така наречен звезден отбор, който не можем да ги вкараме в някакви регламенти, защото тези хора явно не могат да разберат сериозността на състезанието. В крайна сметка даже един от отбора, който все пак да ги спомена, Лео, така известен на всички ни готвач,
Крум Дончев. Рафи, да, известният певец Рафи. Да не изпусна някой... Значи разбрах, имате проблем да намерите гащеризон, защото тук са различен размер. Примерно за пътечки е трудно да се намери гащеризон, както и за Рафи. Ами да, защото един е много нисък, другия е много едър. Да. Много едър, но въпреки това адмирирам тяхното участие и начина, по който те се отзоваха към тази инициатива, не само състезанието, тази благотворителна инициатива, която съпътства самото състезание. Другото, което е интересно, че в отбора на Звездите има един професионален пилот от топ ниво, Павел Левтеров, който е победител в 24 часа на Нюрбургинг. И той е човек, който се опитва да изтегли отбора напред. Станислав Каваримов е следващия, който е име в български и в европейския картинг. Той пък се опитва да направи стратегията възможно най-добра. Но в момента на екраните виждате номер 13, водещите отбори, водещия отбор, лидера. Това е Грегори Морин, който в момента изчаква своето време, гледа на монитора колко време ще му трябва, за да стигне до линията, която го вкарва в пистата, но да няма нито наказание за предварение, нито да загуби време. Нито закъснение. Добре, стана въпрос в първото включване за Кантара. Този отбор на Звездите минава ли Кантар? Естествено. Те са по всички правила, които са необходими. Даже те получиха 20 секунди наказание заради 200 грама по-нисък пилот, по-лек пилот. Рафи ли? Не е Рафи. Добре. Друг пилот. Сега връщам се сериозно вече към трасето. Имам още малко време, докато започнем, докато свърши този сеанс от писната Мегапорт в Хасково. Сега да видим какво е положението в таблицата за класиране на този момент. Ами, докато говорим, ние в един момент се оказа, че двата украински отбора изкочиха напред. Номер 31 и номер 33. Съответно Southcart Racing 2 и Southcart Racing 1. А водачите и лидерите, които са MRK Pro, отидоха на трета позиция. Разликата е в това, че МРК Pro има вече два бокса, а украинските пилоти имат само по един бокс. Разликата като времеизмерване е, първите са направили до момента само 146 обиколки за не повече от 2 часа и половина. Последни секунди от Асен Балтечки току-що слезе. Сега да го премерят първо. Господин Блатечки, как ги стори състезанието? Задминаха ме, като че ли съм спрял. Защо сте без екипировка? Само тук са ръкави? Защото аз съм състезател, аз съм дошъл тук с съвсем друга цел. Каква е ваша цел? Моята цел е да популяризирам спорта и да помогна на това момиченце от Хасково, което има нужда. Качи го на Кантара. Може ли да се качите на Кантара да видим колко килограма сте? Не. Добре, благодаря ви, успех. Ще има санкции пак. Та със сигурност техния отбор, особено Асен Блатечки ще бъде наказан, че е без гащеризон. Но аз смятам, че тяхната инициатива е по съвсем друг начин. Проблема е, че в отбора има борба, има трима професионалисти. Кой да е лидер? Не, по-скоро, че тези, които са момчетата пилоти, като Крум Дончев, Павел Левтеров, Станислав Каваримов и Калоян Върбицелив, и четиримата искат да теглят напред и гонат времена. Докато останалите са естествено за купона, но да ги оставим тях, защото те са само цвят от цялата палитра от отбори. Да продължим. Има ли промяна в класирането? Няма промяна, но да повторим на първа позиция номер 31. Веднага в момента обаче, докато исках да ви го кажа, французите си върнаха лидерството и в момента MRK Pro отново е на първа позиция. На втора позиция е номер 31, украински отбор South-Up. Наново още една промяна. Току-що? Явно двата украински отбора влезнаха в бокса и за това се... Минават назад. Минават назад, но това вече е реалното класиране, защото в момента първите два отбора имат два бокса, трети и четвъртия, първите, които бяха преди това, нямаха боксове. И сега украинските отбори постепенно отпадат, даже стигат 6-7 позиция. По-важното е да кажем кои са. На първо место
върнаха си лидерството номер 13 МРК Pro. На втора позиция белгийския тим Team Evercard. Те също са опасни. На четвърта позиция са чехите, 46-ти номер. Така, очакваме следващото включване, което ще бъде в 18.30. Тогава ще разберем как се движат напред и назад украинци, французи, белгийци.